Здравейте, момчета, аз съм Наско СРТ. Това е, мисля, че трети епизод на Hearthstone и... Значи сега първо искам да ви кажа, че хич не ме интересува тъпите ви смотани претенции, че играят тази игра с карти или някакви такива измислени букуци. Затова, моля ви се, не ме занимайте с тези глупости. Ви просто не си играли повечето от вас да знаете каква е играта, ще си прости лайна. И това е една от причините, по която хейтвате. И както виждате тук за тези, които нали горе-долу разбират от играта или поне не са такива мазни хейтери, защото не разбират. Съм 20 ранг вече малко по-добре от миналия път. И да, в смисъл, сега ще цъкаме отново ранкет. Само че те с карти малко... Цъкаме срещу някакъв друг хантър. И не знам, що е 22 ранг, до сега това не съм го виждал. Защото аз как съм 20 ранг, не съм играл срещу по-малък от 21. Добре, хора ми... Аз то сред май... Ай, ще пусна Timberwolf-а. Въпреки, че малко... Няма логика, ама нищо. То си има много яки карти, бе. И как знаеш, че го направи, затова не исках, момчета, и затова. Исках си пусна и аз стрелата, да може да сме равни. Много са дразните. Това ще е. Аре. От тук се излюпи дракон. Добре. Добре, къде сте споми от тебе, братле? Аре, бе. Сега ще чуда, кой му слова на този циганин? Ще е много долен. Аре, и това ще слова, да си върна хелт. Абе, човек, ти си мега жалкарен, не знам. Циганин. Боже, добре. Хора, виждате само как съм набута горе-долу. Аз 4 манали имам. Аре сери, бе, мухло. Аре, бе, сега ще заплаша. Добре, то се образява, че е много добър. Боже. Добре, хора, сега много яко ще се разради това, което пусна. What? Добре, няма значение. Трябва да си прегледам картите. Дано е прасето. Yes! Свинята! Само че знаете ли какво, приятели? Няма да използвам свинята. Чарча, ма няма да използвам. Защото искам да изчакам първа му се махне и това нещо, че много ме притеснява. Ще го ударя с някой друго миньонче, дето не ми е ценно. Се надяваме, че няма да е същата магия, каквато беше преди малко, защото много ме издразни. Да, виждате тук, че наистина ми влее свинята в голяма полза, защото ще му щупя таунта. О, мега мазно. Така, и махна са. Ще ме интересува, братле. Аре, колко дема там да се рада.
Дестроя рандом enemy миньон. Сериозно ли е, маняк ми? Той има 1 милион, бе. Направо. Това е потресащо. Добре, сега вече нямам карти, хора, и нямам колко пускам. Това ми остава пусна. Аз нямам бистове. 3 демидж. Гледам много да не си хъбя карти, защото ти без това 3 карти и то магии и повечето смисъл таз магия. Аз не знам, що не може ми се пусне. Ох. Добре, това е легендарна карта. Това много здраво ще падам, ако нещо не се направи. Ама за такива моменти съм подготвен аз. Така. Така. Сега вече става сериозно приятел. Стига, бе. Стига, бе. Гати мизерника. Мазен мизерник. Хора, сега както нямам карти, усещам как ще падам. Само се надявам сега ма нападне с най-силната му карта, да му е. Ко правиш това? Така, това ще е хубаво. Да, добре, приятел, добре. 22 ранг, обаче бая добре. Той има мана да се пусне карти, нямаш никакъв смисъл. Мога ти кажа, си пълна мишка. Не, братле, няма да ти се вържа. Няма да се изхъбя тоса. Сега усещам, че имам много бой. Супер. Заслужаваш го наистина. 7-5. Айде. ГГ. Добре, направо хора това мълчая. И да, отчаяма доста. Ма не ми пука. Само да сдигна хънтъра. Добре. Хора ми, то това ще е за сега. Кой ви казал, ще може да стъкаме още една, ама да я знам. Не, по-хубаво не е. Що клипа се проточи до 108 минути. И да, това ще е за този клип на Hearthstone. Не мога повярвам, че тъй жалкарски мъби. Очаквайте следващия и там правите всички тия глупости, харесвайте, шарвайте и тия тъпоти. Това от мен. Чао.